си Иван, второ име контрабанда. В джоба ми попадна стока от Калфанда. Чво да направя, просто имам шопинг мания, със лошо се славя. Дали е клептомания, така е в България. Дълбок джоб е предимство, на закона дългата ръка практикува чевчинство. Стоки по трехите изглежда сякаш се зобам. Когато ме видиш, брато, си държат цете в доба. Пръсти, че връзки, всякакви пакости правят. Поправят, развалят, но най-вече чоравлят. Пъкър в съседния двор, виж като стъпкиш. Вечерта не е да спиш, а да се скъптиш кафиш. Бъди мой гост, ще си тръгнеш гол и бос. Ще те науча на занаят, като братя дълго в мост. Абсираш кептоман, от улиците избран. По вас не е желан човек на име Иван. Хей, може ли да се само покана ясен? Най-много мразя някой без да пита да влазе. Язе съм директен и перфектно некоректен. И не се опитаме да ме изкараш дефектен. Моя случай е обстойно и заснено психолози. Аз съм този те тормози, този дето ги ти носи. Дай ми бира и ракия, дай ми манче и салата. Аз съм навлек, който иска да живее без заплата. Не работя, но живея, защото ти ме издържаш. И ще те пусна само, щом от теб остане мърша. Животът е банкноти, взима маса от твоята пачка. Що ли бяга любовта от мене, ще попитам врачка. Аз съм крачка напред и се оглеждам напред. Петър плет пете и пита, що под пъпа се пипам. Не възпитам, не контролируем. Не човечен тип от нечовешки свят пробуден. Отиваме с бикви в ралупата на рапа и убиваме ви. Премахнахте предпазната ни клапа.